Е, така е, като се матират нещата. Благодаря. Печели. Цигарки. Да. Паднали от джоба. Който пие, той е победител. Не думай, нали? Малкия заек, сега е комплект. Ники, внимавай са! Старт! Е, само напрекът Сашо. Добра Шкода. Винаги е пръв. Аз конкурентно на тебе. С пружинки. На клапа ми. Той си фанал. Ти какво си ще гриш там? Аз О, не. Ще го търкалям до финал. айде, брат. Не ти какво? Доби на тревата и много победи. Стига ли? Аре, покажи. Аз падна ли пак, когато няма си го. Един участник, който иска да се състезава, това е Маджо. Заповядайте. Той е пил. Само срещу Искра. И колегата Искра да заповяда той. Аре, ще дойде. Кой да стои там? Ще дойде. Аре, гега. Айде би на тревата и се приключва. Айде, дай на Айде! Айде, бе! Имаме нова двойка. Браво! Абе! Не. Само продай да си намираш. Айде! Работа на главата, айде. Как да гледате маратон? Пуши го!